Здравейте, аз съм Ива и съм тук днес, за да споделя с вас как да получите премиум Minecraft акаунт, без да ви струва абсолютно нищо. Сега ще регистрирам Minecraft акаунт. Просто добавете каквато и да е информация. Окей, сега ще влезем с този Minecraft акаунт. И сега отивам в безплатен MC. Ще напиша името на домейна в описанието на видеото. Довършвайки регистрацията на вашият акаунт, за да бъде премиум, вие трябва да завършите сервей, който ще ви отнеме около минутка. Това е, забавлявайте се докато играете Minecraft и не позволявайте на крипъра да ви взриви къщата.